канала Fortnite 2023, т.е. 2023. Сега ще играем ето тази много интересна игричка. Ще тръгна и пада. Това е... Аз не знам кой игра. Играл съм я просто... Вие сигурно разбрахте кой... Той едва ли някой ми го е... О, не, пак. Значи, вие сигурно разбрахте, че ще качвам чак другата събота клип на Fortnite. Да, това ще се случи. Но, с кого? Вие само едва ли някой от вас. Обаче, вие се питате с кого ще качваш. С кого ще качваш? Много просто. Той не е толкова известен, но пак известен поне за мене. Който знае, Алекс Бутарекс, неговия профил, с него ще качвам, защото той е един от най-добрите приятели. Той е на второ място от най-добър приятел. И да, с него ще качвам видеоклип. Точно това го измислих само да разкажа малко за какво ще правя другата събота и да. Ще качвам видеоклип и да. Не, аз нямам вече търпение, но още не знам дали ще качвам с него, защото той може да не иска или по някакви други случайности. Иначе неговия профил би трябвало някой от вас, които гледат в момента, някой от вас би трябвало да узнаят неговия профил. Ще ви... сега ще почна да говоря, само да минат рекламите. Да, тук съм вече хора. Както ви разказах за Алекс, за той мисля как е направил тези 20 абонати, не знам. Но аз мисля, че защото аз съм съученик. Да, ние сме в един и същи клас. Да, той ми е най-добрият приятел. Той ми е на второ място, защото все пак първите приятели, ако някой от вас не знае, моят първи приятел няма да покажа името, защото няма да го кажа просто. Първият приятел, той ни от бебета сме се познавали, още в детската градина, когато майките и така нататък. И обзето да. И с него, аз не мога с него да кача, защото той няма Fortnite, няма и компютър. Той няма нищо такова. Има само един таблет и даже не знам за таблет той дали има, защото да. Но Алекс има таблет, телефон, компютър и да. Аз не ще качвам, защото аз мисля, че е много креативно момче. Повечето хора мисля, че в Fortnite всички почти хора, това не го казвам за Алекс, защото смисъл това за всеки го казвам, който играе, които само са изнервящи, най-после го минах, които са изнервящи хора. Ако, примерно, някой играе примерно, ако аз се изнервя от Fortnite, някой ме е убил, хора просто се учете от грешките. С това го писах и на Алекс. Точно го е взял, но вече трябва да го знае, защото или ако не искаш да се учиш грешката, трябва просто ако толкова много се изнервиш на играта, остави я за малко, защото аз един път, ако не знаете, аз качвам миналител на мен, но аз между другото, ако не си спомняте, имам друг YouTube профил, който ви е да забравите, където качвам за YouTube. Там Fortnite, ама хора, просто оставите малко играта по някое време, 5 минути, 10 минути, после пак се върне. После пак се върнете и обзето да. Пак ще споря да завърнете тази тъпа. Другата събота хора, аз ви казах, че ще качвам с него, ако той иска много ясно. Но защо се учи качваш Дани? Ако Дани, аз даже и не съм и Дани. Значи, аз не се казвам Дани. Така ме Дани. Всъщност Дани се казвам, но. Излагам за малко. Но, хора, защо качвам с него? Как? Защото той не само про на играта, много добър канал има, според мен, заради мене. Аз му писах, че той е за такъв, нали знаете, сив бутон. По принцип няма как да е за сив бутон, защото има само 20 абонати, а ти се прати на 100 абонати. И обзето, да. Буквално нямам търпение, защото аз в момента имам само PlayStation, телефон и таблет и лаптоп, който е адски стар на 15 години. Аз нямам буквално търпение да ми вземат лаптоп, защото първо трябва да съберат тъпите 2000 лева, че после да ми вземат компютър. По-добре хора не си купувайте лаптоп, който си реши, защото буквално лаптопа може да ви се развали и да не ми се оправи. Да, буквално аз нещо как смъркам. И да. Хора, това видео буквално го направих не да играя тази игра. Казах ви, за да ви разкрия какво ново ви очаква в моя канал.
Новото, което ви очаква, ще бъде на Майнкрафт, на ето тази игра малко. Много малко ще има от тази игра. Ето ви сега. Виждате, много малко ще има от тази игра. От Fortnite, както винаги. Но Майнкрафт, Fortnite ще са най-развитите ми в моя канал. Примерно, пишете в коментарите коя игра друга искате да качвам. Мога Little Nightmare да кача, но вие си решете. Аз мисля, че един път качвах на Little Nightmare, обаче нямаше толкова много гледания. И общо да. Хора, надявам се видеото да ви е харесало. Ако е така, абонирайте се за канала с камбанка, последвайте моя YouTube профил и моя TikTok. Мисля, че да, и моят TikTok профил, който ви мисля, че ще разберете как се казва. Има една огромна дъбуква. И да, харесайте видеото и ще качим другия видеоклип. Може да е днеска, до вечерта, или другата събота, или по-друг ден. До ново видео да ви е харесало. Чао, хора!